Ето не във втората част на дискусионно студио. Борис Вардев, политически коментатор, и Евгений Петров, журналист в студиото. Продължаваме разговора с тях по темата най-дългия ден на най-късия парламент. Най-късия, така се очертава да бъде. И олигарсите не са по-добри от олигарсите ти. И продължаваме там, откъдето приключихме разговора. Заявката на Борисов да бъде премиер, до каква степен беше и твърдо обявена, той е убеден, че е най-добрия, поне така звучи, но все пак е възможност, ако се стигне до компромис, да направи крачка за това, добре, друг от ГЕРБ, политически, а не някакъв равноотдалечен известник, но няма да съм аз, хайде от мен да ме вижда. Вижте, значи човек трябва да бъде или в най-близкото политическо обкръжение на Борисов, за да ви говоря на този въпрос, или някъде в семейството му, за да разбере, освен характера му, докъде нещата са стигнали. Като казах, да го направим още малко по-интригуващ разговор, това е, че един от основните препъни камъни в нашия парламент е тази комплексарщина, всеки се обидил от всеки и така нататък, за да стигне до това, което много хора, много изследователи казват като процент, който влияе при взимане на решение в политиката, това е личния момент. А много хора твърдят, че добре, хайде сега в името на държавата доставим личния момент. Но този личен момент съществува и навсякъде. Те просто нямат си доверие, меко казано. В много голяма степен те се мразят. Те буквално се мразят. Не могат да се търпят. Особено ГЕРБ и там някои хора от ГЕРБ с някои хора от Продължаваме промяната по-скоро, Демократична България. Тоест, варианта там при кръстника не им вярва и всичко е лично. В много отношения нещата са лични. И като казах, че човек трябва да познава много отблизо Борисов, за да разбере до кой момент на него вече му е дошло до гуша, в смисъл арестуваха го, чегъртаха го, тук сега ще правят някакви санитарни кордони. Ами след 21-а година изборите, нали всички се обединиха, всички също ГЕРБ, тази схема и чегъртането. Те не им дадаха нито една комисия, изключение мисля за петицията на, да, там на гражданите, което е девета глуха. Да, девета глуха някаква. За петициите. И всичко останало бяха натикани унизително в ъгъл. След това го арестуват. След това му казват, не бе, ти пак не ставаш. Не бе, ела тук като ученичка, подпиши нещо тук и тогава ще говорим с тебе. Чакайте бе, хора. Той би е като тъпан и непрекъснат. А вие, господин Вардев, какво ви сте? Аз изненадам всички, ще бъда последователен в това, което говоря в това студио. И ще кажа, че всъщност това, което се случва с... Това, което се случи с предложението Борисов да стане премиер, всъщност е началото на предизборната кампания от страна на ГЕРБ. Борисов е силно интуитивен политик. Съгласен съм, че при него личното е много силно настъпен, но той е много интуитивен. Партия ГЕРБ е една структура, която вече е на години. Тя си има изградена обща воля, има си изградена общо съзнание, ако мога така да кажа. И това, което се случи от самото начало на парламента с тези декларации, с това притискане, те не позволиха на ГЕРБ да се зарадват за това, че за пореден път печелят парламентарните избори. Не позволиха с много груби, говоря за Продължаваме промяната, Демократична България, с много грубо встъпление в това нещо. И когато ГЕРБ видяха, че всъщност няма да стане, пак ви казвам, още самото начало се разбра, поне тези, които гледаме политика и разбираме, че няма да стане това нещо, както тази сглобка нова няма да стане. И тогава се проведе тази конференция на ГЕРБ, където Бойко Борисов видя, че всъщност трябва да запази и партията, защото партията е обидена. Хората са обидени. Хората се обижат както лидерите на тази партия. Обикновеният човек, той ходи, бърта, не всички купуват гласове. Има хора, ние сме били в политиката, работили сме. Аз съм работил от сутрин до вечер, спал съм по магистралите, за да правя избори. И в един момент идва някой, казва, вие за нищо не ставате, вие не сте спечели, вие сте девета дупка на кола, ще правите каквото ние ви кажем. А те ги няма никъде, къде са те. Това е страхотна обида за обикновения човек, който работи и не е спал по седмици. Борисов е интуитивен и знае, че отива на избори и не може да остави партията в такова положение.
Той няма право. И тогава той казва, премиер ще бъда аз. И това задоволява единното его на партията и аз напълно го разбирам. И бих, ако бях от ГЕРБ, ще да направя точно така и ще го посъветвам това, ако бях негов съветник. Добре. Така че аз така ги виждам нещата там. За това нещо, за този специално въпрос. Добре, ще с риск да повторя за 1001 път, ако не и за 1001 път, въпроса, който се задават до всички сутрешни други боци. Добре, какво толкова пречи на ГЕРБ и на Борисов да подпише тази декларация, която искат от него за санитарен кордон около Пеевски? Защото той каза там законите за другите съдебна реформа и прочее. Да, ще ги гледаме, ще ги приемем, разбира се, обаче този път ще ги гледаме внимателно, защото миналия път и той си призна, се издънихме, издъниха се. Там се крие отговор на въпроса. Вие го дадахте. Отговор ще го дадете вие. А, добре. Да, аз само питам. Значи, ето точно, ето го точно отговора. Не само Борисов, или не само примерно ръководство на ГЕРБ. Аз също се питах до каква степен вече и колко по-внимателно трябва да се гледат всички предложения законодателни на продължаване. Какво пречи една декларация? На България. Декларация. Сега ще стигнем до там, нали? Трябва все пак да го кажа. Да гледат нещата внимателно, за да не правят такива грешки, защото това действително беше, това решение на Конституционния съд беше просто смазващо. И ето там е въпроса. Днес, то вчера го обяви Борисов, днеска стана факт, се внасят въпроси до Конституционния съд. Те са внимателни. Въпросът е спорен и казват, ние като тежка партия, като тежка гимия, отиваме и питаме Конституционния съд, това правилно ли е или това не е правилно. Защото смятаме, че имаме колебания дали това е правилно или не. Кое е, господин Петров? Кое е от двете неща? Ами, примерно, дали Висшия съдебен съвет трябва или не трябва да избира Сарафов? Да, дали има правомощие или няма правомощие. Така, това е наистина принципен въпрос. И освен това, другото кое е? Дали с изменение в закона за съдебната власт, т.е. по принцип в един закон, могат да се ограничат тези права. Примерно на... Това е от към съдебната страна. Да, да. Другата обаче, декларацията за, за кое? Изолиране на Пеевски, санитарния кордон, да. Санитарния кордон, което означава, според доколкото разбрах, що те така не са го формулирали, така, да. С напълно ясно, не просто, че Пеевски няма да участва и неговата партия в властта и в правителството, което и Борисов декларира, ами че няма да гласуват, да изберат негов, от неговата партия заместник-председател на парламента и хора в ръководството на комисиите на парламента. Така. Така. Това защо? Какъв е проблема с това второ? Ами, пита се дали могат да се ограничават права на депутатите. И по какъв начин това да стане. Освен това, аз честно казвам, понеже имал съм и други поводи, сега ми е паднало да задам въпрос огледално. А какво пречи, налага толкова упорито стената на всичко, ППДБ, да държат мък на този санитарен кордон? Защото като се заговори за санитарен кордон и се даде пример с Европейския парламент и изобщо европейските институции, там санитарният кордон е върху около партии тип Възраждане на идеологическа основа. Така. Хубаво задавах и това въпрос. Това винаги съм се питал дали нямаше да стане така, че европейските институции да не заработят, защото някоя партия ще каже, аз няма да искам да по този документ, санитарния кордон. Да, по този документ искам да кажа две думи, само няма да измествам темата. Първо едното е, да, за питането за Конституцията. Второто е, ние знаем, че всеки един народен представител, независимо от коя партия, той влиза като народен представител в парламента. И не представлява целия народ. Точно така, Конституция. Да. И затова е уместен въпроса, дали този човек, който представлява целия народ, може да му се направи на него санитарен кордон. Те правят ли санитарен кордон на Пеевски или примерно на Иван Драганов от партия, коя си, която всъщност представлява даден регион. Тоест, те правят санитарен кордон върху дадения регион или върху човека. Хубаво е това да се разбере, но това го оставам на страна. Това е чисто политически. Въпросът е друг, че вие казахте какво му пречи на Борисов. ППДБ ясно заявиха, че или целият документ се приема,
или не става. Тоест, не може да каже, приемам санитарния кордон, ама за другите два въпроса, които чисто конституционно може би не са правилни, не за тях не. Не, те казаха, или подписвате целият документ, и това всъщност минира целият процес. Ако беше само санитарния кордон, или документът да беше разделен на три отделни документа, примерно санитарен кордон, втори и трети документ, аз съм сигурен, че би могло да се намери много повече вариант за диалог, отколкото всичките тези 5-6 неща, които са вкарани в един документ и с ясното решение на ръководството на ППДБ, които казват, и това не го споменахме, че не може половинчато. Целият документ трябва да бъде прият така, както е поставен на масата. И това минира процеса от самият първи момент на този първи ден в парламента. И не знам кой си мисли, че ще може да сформира каквото и да било с такъв документ на масата. И аз се чуда дали ППДБ не го минират нарочно това нещо. Това обаче се толкова последния начин. След като вие не го подписвате това нещо и няма да приемете такъв закон, за който и ние подозираме, че може би е противоконституционен, а и това се проличава по изявление на някои техни юристи в телевизии. Казаха, какво като го отмени Конституционния съд, той вече работа ще е свършена. Тоест няма да бъде избран, нали, така. Тоест, ти предварително се го знаят. Господа, и това прави нещата още по-цинични, между другото. Естествено. Господа, тук обаче има един много важен момент, който хайде да не се правим, че не го забелязваме, специално относно санитарния кордон. Няма абсолютно никаква нужда, първо, да се настоява това да фигурира в документ, второ, да се тълкува една политическа декларация като държавен документ, прият, примерно, от Народно събрание като институция като програма, или от държавен орган. Да, така, какво искам да кажа с това? Можеха спокойно да се разберат. Да, ние седнахме с това, разбрахме се, ето тук даже го написахме, че ние с Пеевски и неговите няма да сътрудничим, че ние няма да гласуваме за техните кандидати. От това разбрахме се, но това не е държавен документ. Никакъв конституционен съд тук не може да помогне. Това е политическо изявление. Това е от едната страна. От другата страна, настояването обаче. Ето ги двата момента. И може би господин Вардев е прав. Те са тръгнали от самото начало с намерение да не правят правителство, или пък с надеждата ще извият ръцете на Борисов до такава степен, че... Прекалено добре го познават. Според мен тази декларация минира този процес от самото начало, по начина, по който е формиран. Още един въпрос. Да покажем пак гласуването. Насипно. Да покажем пак резултатите от гласуването, защото там има още една партия, която някак се е заобикаляме, обаче тя строго и упорито от 8 път вече подред се гласува точно така. Не, меч. Червената точка, вижте. 3 против, 16 въздържали се. БСП, Обединена левица. Твърдо гласуват се за своя кандидат и гласуват въздържали се или против за всички останали кандидати. И това важи за Слави Киров. С гласовете на БСП, колкото ли ги охажваха и ругаха между време, защото и тъна ги ругаха. Пак Костадинов ли не излезеше да ругае тези, които после гласуваха за него от ППДБ. Нали, така. БСП, те пак защо? Ако е така за верата с президента, пак те са новото ръководство на БСП, Обединена левица, минават за близки до президента, би трябвало да се съгласят. Можем ли, или ще бъде спекулация да разсъждаваме по този повод, господин Петров? Днес, докато гледах директното заседание на парламента, имаше една така изключително смешна сценка, в която шестата политическа сила, БСП, с 20 депутати, обяснява на седмата политическа сила, 18 депутати, как това е просто седмата политическа сила и няма никакви основания да настоява това. Пустия Силви Кирилов да бъде така. Няма какво да ви кажа повече за БСП и за... Ще включи господин Вардев. Господин Вардев може да продължи. На вас се падна тази тежка съдба. Значи такава веселба. Просто... БСП са наистина доста интересна формация. Тя доста се трансформира през годините. Дори вчера четох в социалните мрежи една
моя познат, който от БСП, аз между другото имам доста познати там, защото младежката им организация, която беше 2001-2005 година... Ама ние с Гендо знаем, затова хвърлихме горещия картоф БСП на вас. БСМ беше между другото една от най-интелигентите, които съм виждал, нали, като младежи, като качествено на хората. Те после закриха и си направиха някакво младежко обединение, но не това е въпросът. Въпросът е, че тя беше написала, че... някои изказвания на БСП лидерите в момента дори са по-фрапиращи от изказването на предишната лидерка на БСП, която е казала, че нейния идол в живота е Маргарет Тачър. Нали? Смисъл, толкова, дори са по-фрапиращи в... Стара селесарка е Корнелия, сега моля. Дори са по-фрапиращи в социална, нали, в социална гледна точка, дори от това изказване, нали, което предполагам, че бузлуджанци доста са го приели странно. Нали? Маргарет Тачър, как, нали? Така, може би ще развяза. БСП, според мен, е в тотална дезориентация. Поради една или друга причина. Най-вероятно е в насипно състояние. Това, което показва това обединение, го показва. Вътре има Майя Манолова, Александър Томов и още... Това е фишек за Петър Кънев, Демакс... Да, този фишек, той е абсолютно... Какво да кажа? Също този фишек... Който... Че може да стане да, този фишек, който го е пуснал, всъщност не прави нищо добро на БСП, защото той е фишек, който може да бъде дъвка в обратната позиция, нали, която да нападат БСП. Така че според мен там все още действат вътрешни опозиционни сили и според мен основният проблем на сегашното ръководство на БСП е справянето с вътрешната опозиция и да как да останат единна партия, да не се разцепят и да изчезнат, отколкото какво се случва в парламента. И това, което гледаме като резултати, е резултат точно на това нещо, на някакви вътрешни борби. И фактически неяснотата на лидерите, които са в момента, които не знаят, ами ако подкрепят, нали, и не участват в тази сглобка или завера, дали няма да бъдат обвинени от тяхната си вътрешна позиция като някакъв златен пръс. Дали това винаги стои в пространство като една опасност. Ето БСП, техните 19 депутати всъщност сложиха Силви Киров като служебен премиер и той направи това и това. Или примерно те подпомогнаха едни други организации, които направиха това и това, но златният пръст бяха БСП. Просто те са в страхотен проблем. В момента имат много други вътрешни проблеми, за да си позволят такова нещо. И най-вероятно въздържали се е това, което те са преценили, че е най-лесно като отговор в тяхната си вътрешна политическа система. На БСП не им е лесно. На БСП не им е лесно и според мен там може да има някакво развитие там, да се намерят някакви гласове там, за да стане това, което ние мислиме. Но пак ви казвам, там имат вътрешни проблеми и това, което виждаме, червената точка, как гласува червената точка, е всъщност резултат на тези вътрешни проблеми. Тяхната несигурност на това какво да направят. Не може БСП винаги си имали ясна и точна позиция. Въздържали се в този момент не е БСП позиция. Гласа въздържал се е равен на гласа против. Да. 16, едното трима, другото. Айде са. Така, тя надежда се обърка, не гласува против. Аз... Тук трима дори се объркали. Тъй като имам зловредния навик. За тях са много сложни. Тъй като имам зловредния навик да чета какво пишат моите гости преди да ги поканя и след като ги поканя преди да дойдат, най-безсрамно се откраднах една мисъл от Фейсбук страницата на стената на Евгений Петров. Разберете, в парламента не ви разбираме. Правете си изводите, разбрахте ли? Леко я перифразирах, но горе това написахте. Ами, сега, вчера колеги с огромен стаж в политическите тематиката за политиката Поли Златарева не може да разбере 3-4 пъти логиката на поведението на и Мирчев. Това не е защото е руса, напротив, Поли е много умна жена. Казвам, че е умна. Така. И моите години са доста, да се казва, от кръглата маса насам. Все това не продавам. И аз не можах да го разбера. Днес не можах да разбера Денков какво иска да каже. Обясни ми по какъв начин ще се равно отдалечения премиер ще бъде избран, по какви правила и след това тези, които го подкрепят. Ами тогава автоматически вече не... Кирил Петков сте разбрали. Момент, тогава Денков, автоматически да. Той вече не става, вече не е равно отдалечен. Той трябва да изпълнява някаква програма. Ако ние това, което, нали, друго не мога да си допусна, ПП, ДБ, ГЕРБ и така нататък, да прибавим Пеевски, евроатлантическите партии искат Шенген и еврозоната, ами тогава той веднага и този премиер работи в тази посока, тогава губи Възраждане, там Костадинов, Итана, защото те са против еврозоната, БСП и така нататък.
Какъв е този механизъм? Аз и друго написах. Че вие гледайте какво става в момента с избора на председател на Народното събрание, който, айде ще използвам това определение, пръв сред равни. Вярно, че той има малко повече влияние. И е важно от коя политическа сила, затова е от първата обикновено, защото няма логика да е от петата, с шестата, която казва на седмата и така нататък. А този проблем просто трябва да намери някакво разрешение. Сега, вие не можете просто да тръгнете по тази логика и да казвате това не става, това става и така нататък. Няма логика. Господа, за финал, последен въпрос, молба за кратък отговор. Утре продължава най-дългото заседание на парламента. Ще изберат ли председател? Кой ще се опита да се направи на професор Евгений Дайнов и да отговори? Мълчанието е злато. Покажете... По-добър отговор. Общия план, сега, покажете, колеги. Общия план. Моля ви се, студиото. А, така. Позасмяха се и двамата и не отговориха. Мисля, че по-добър отговор няма. Именно. Аз бих отговорил много кратко. И да изберат какво от това... докъде сме стигли в момента. Благодаря ви за това участие. Вие, уважаеми зрители, гледахте Дискусионно студио. Мои гости бяха Евгений Петров и Борис Варнев.